Да се изгради единна комуникационна мрежа за доставка на интернет в Русе предлагат от Обществения съвет към общината. Идеята е породена от непрекъснатите акции на държавния контролен орган за рязане на въздушни интернет кабели в някои райони на града. Според тях е необходимо кабелните оператори да изготвят проекти, които да бъдат одобрени от РДНСК, за да няма нарушение на съответното законодателство и за да не бъде в ущърб на архитектурата на Русе, окабеляването трябва да става под земята, смятат членовете на Обществения съвет. Те предлагат общината да се намеси в спора между държавния регулатор и кабелните оператори, като инициира публична дискусия с участието на всички фирми, които желаят да предоставят комуникационни услуги на територията на общината и да се предприемат мерки по реализирането на единна комуникационна стратегия, която да се използва от всички. За да не рефлектира върху крайния потребител, от Обществения съвет настоява да се избере икономически изгоден вариант, който няма да доведе до покачване на цените на интернет услугите.